Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от Русе. Ето останалите акценти в днешното издание. Как доброволчески клубове помагат за намаляване на насилието в разградските училища? Започваме с една добра практика от Разград. Комисията за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните в града потърси съдействието на ученици и родители за справяне с проблемите в училище. Вече трета година Разград изгражда опит в поддържането на доброволчески превантивни ученически клубове. Един от тези клубове е в математическата гимназия. В него доброволно членуват над 15 ученици от 8 до 12 клас. Те съдействат на местните комисии, например, с информация от каква помощ и специалисти се нуждаят, за да има сигурност и спокойствие в училище. Неотдавна са направили анонимна анкета по темата за тормоза и насилието. Не е ли формално съществуването на един такъв клуб? Ами поне в нашето училище не. Аз мога да ви уверя, че ние тук работим и установяваме контакт с всички наши съученици. Те са много доволни от съществуването на нашия клуб и много, как да кажа, добре приемат всички наши инициативи, включват се активно и наистина щастливи са, че нещо се случва. Клубът и местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и на пълнолетните издават различни нагледни материали. В специална дипляна, например, се класифицират и описват видовете тормоз. Издадени са и големи, така наречени позитивни календари, в които децата месец по месец подбират важни събития за каузата си. Във всяка класна стая в Разград има такъв календар, а авторите му твърдят, че това е разградска иновация. Тези календари в нашата работа са много важни, защото достигат до всеки един ученик. Във всяка класна стая сме осигурили такъв календар, който да дава възможност на децата сами да се ориентират, без да им натрапваме някои важни дати, събития, които биха могли да ги подсещат за важността си като ценности и за това, че биха могли да станат начало на инициатива общокласова, която да допринесе за сплотяване на класа. Председателят на комисията, заместник-кметът Ердинч Хасанов, смята, че е налучкан най-добрият път към превенцията срещу насилието и наркотиците в училище. За да може да постигнем този начин и подход на децата, излязохме с предложение за създаване на превентивни клубове към училищата, към училищите ръководства, като ги провокирахме да се разработят проекти. Това училище, което си основе такъв клуб на доброволчески начина, че ще ги финансираме по тяхна идея създадени проекти. Наистина първата година, 2017 година, вече имахме създадени 11 клуба, 11 проекти, с които участваха, и ние изразходихме близо 10 500 лева за финансиране на техните проекти. За миналата година вече имаме 14 такива проекти, които са подадени от превентивните клубове, финансиране около 14 500 лева. Ние акцентираме главно върху превенцията сред младите хора в училищна среда. Това нещо е много важно, за да достигнем до децата, за да имат те по-подробна, по-актуална информация относно новите психоактивни вещества, защото те са наистина много опасни и от един първи опит може да се стигне до фатален случай. Искаме да избегнем преди те да са експериментирали или опитали да се запознати с вредите. Правим заедно съвместни кампании, които са, разбира се, една алтернатива на свободното време на децата и те да се чувстват ангажирани. И все пак главният проблем си остава липсата на достатъчно съдействие от родителите, премълчаването и прикриването на проблемите. Изпитваме потребност вече от отношението на семейството и на родителите, който се оказва, че наистина е сериозен проблем. Привличането за каузата на родители и семейства е главната следваща стъпка в противопоставянето на вредните влияния в училищата в община Разград.